Ето хора, аз съм Митко. Това е паркур и ще играем Майнкрафт паркур. Спирам клипа, за да направя виждането както трябва. Добре хора, върнах се. Ето започвам. Направих една настройка само да виждам добре. Тук има лабиринт. Да видим, ще се излезнем ли. Тук май влезох. Да. Значи само направо ще ходя. Тук така. Сега наляво. Сега. Сигурно ще трябва да... Като изляза от лабиринта, да отида на паркур. Или е само лабиринт. Да. Значи няма да има паркур, а ще е лабиринт. А след това ще да правя пауза. Да, лабиринт. Ето има и паркур. Ники го откри, Николай. И се хвърли бясно в него. Ето, Steve tried to swim in lava. Ето го. Паркур. Си положили тук нещата. Сега ще ги изхвърля. За да не ми изгорят. И това ме е последно. Имам още 16 кофи. Добре. Сега. Ето то е минал нататък и пак изгоря. И аз отгоря пък. Респаун. Митко геймплей. Swim in the lava. Така. Следваме, аз дам път. Къде? Тук. Добре. А къде е пътя? На тук бе. Го найдах. Аз също. Не съм. Аз също го намерих. Значи тук. Намерих го. И аз. Намерих едно нещо. Първи път. Третия. Оп. На мен нещо ми се изключи. Влезни пак. Join се. Добре. Аз пак отивам там при лавата. Ето свързвам се. Дори вече се свързвам. Първо нещо мълчеше.
Мислиш, че не му позволявам да говори. Пак започнах да хълтам. Не. Това мод е хубаво, защото има и паркур, и лабиринт. Само където на лабиринта го знам пътя. Малко ще спра клипа. Добре, хора, върнах се. Трябваше да спра, наложи ми се да спра малко клипа. Сега да намерим лабиринт, къде? Не лабиринта, паркура. Къде ли е този път? Ето ти. То Ами насам. аз това церам. Насам я. Идвам след теб, къде си? Ето. Найди ли? Ще го найдем. Ама къде ще го найдем? Ама не е тук, обаче. Я го, найдев го. Къде? Ево. Къде си? Седи така, я следвам ти. Тук. Не е тук. Те съм намерил ли си го? Ти дай още ли си го найдал? Не, видях го скакат с кактов. Така бе. Вот аз от цепица. Я не знам по човек. Аз го научих. Къде си? При лабиринта ли си? При това при паркур? Добре, сега. Така да по-силно. Аз... Къде му леди? Насам къде е паркура? Къде е? Не знам. Някъде го видях. Не, сега веки напълно се загуби. Ще биеш бе, не бе. Без да иска. Тук. Не бе! Задал. Найде го. Изхода найдах. Ми е го Но там ка. Сега ще ми е по-лесно. Отиш свети. Паркур. Свети. Той има факли. Нищо още по-добре свети. За мен. Къде е? Не, Сега се омотах. Аз също. То се обеди. Найдев го. Найс. Добре. Къде? Добре. Добре. Право в лавата влезна. Дано да не угодня, дано да не угодня. Да изгасне. Ще оцеля. Ето изгасна. Гледай, само да би се възстановят сърцата. Здравето да ми се върне. Добре. Добре. Минах го. Добре, това е първото. Добре. Много да го спре, загуби се. Ще чакам тук. Загубих нещо.
Ето го и нашката. Ще чудя из другите страни. Юин. Това е паркура. Трябваше взема и... Но да ми сгасне. И пак беля става и аз да се... И да хубаво билето. Загасни ма. Не мога. И няма нещата. Аз ще чака сърцата да ми се възстановят. Сега пак ще се мина. Къде ходиш? Ще ти изпреваря. Втори път ще ти изпреваря. Падни. Няма. О, студеманти. Къде да ходим, бате? Втори път. Сега това какво са? Някаква белен панна. Добре, хора, това беше този епизод. Паркур и лабиринт. Ако ви е харесал този видеоклип, дайте палец нагоре. Аз съм Митко Геймплей. Абонирайте се за мен. Аз също. И чао!